Някога търсила ли си истинските си родители? Ние си говорихме малко с теб. Днес ще ви разкажа една много интересна история. Всъщност ще ви срещна с една дама, с която се запознахме в края на миналата година, но ви препоръчвам да изслушате абсолютно всичко до края, защото в историята, която ще чуете, има много полки и много споделяне за болката от осиновяването, за изборите, които правим, за знаците, за това как трябва да наблюдаваме какво се случва с нас и около нас и да разчитаме, наистина да разчитаме знаците, които ни дава Вселената, за ангелите хранители, за помощниците, за това как се дава прошка, как се иска, лесно ли е, трудно ли е, случва ли се, за вярата и не на последно място, какво общо има грима с това. Какво е мястото на грима в живота на следващата ми гостенка, в това много специално видео. Просто останете до края и гледайте. Здравейте, момичета! В това видео ще ви запозная с Рали. Здравей, Рали! Изключително ми е приятно, че прие поканата ми и наистина много ти благодаря, защото днес Рали ще ни сподели една много интересна история. Първо, преди да й дам възможността да се представи, ще кажа, че ние се запознахме в края на 2023 година. Тя е маникюрист и се грижи за красотата на женските ръце. Защото с ръцете ни галим, милваме, жестикулираме, когато се обясняваме. Е много важно да е поддържан маникюра. Миналата година при едно стандартно посещение при Ралица ние се заговорихме. Това, което чух от нейната уста, беше едно изречение, което ми направи впечатление, така наречената ми майка. Аз, разбира се, като психолог, човек, който се занимава с родова терапия, се хванах за думата и я попитах защо така наречената ми майка. И оттам започнахме да разплитаме една история. Стигнахме до това, че Ралица е осиновено дете и започнахме да си говорим много откровено. Рали ми сподели за наистина много сериозен етап в живота й, след физически и психически тормоз от осиновителите, което е доста шокиращо, но тя ми разказа една история. И тази история всъщност ме накара да се замисля и ме провокира да направя първото видео с Ралица, затова още веднъж ти благодаря. Но преди да разкажем историята, искам да те помоля накратичко да се представиш и да споделиш и за твоята страст, защото ти, освен да се занимаваш с маникюр, доколкото разбирам, си и много добър фотограф. За тази история ще разкажем малко по-нататък. Добре, казвам се Ралица, в момента се занимавам като маникюрист самостоятелно вече, тъй като това ми беше една мечта от около 8 години. Най-накрая стартирах сама в това поприще, да кажем. И се чувствам добре в тези води. Иначе имам една страст, тя пък ми е още от детските години. Тя е свързана с фотографията. Пак се работи с ръце, пак се как вижда окото нещата. Тази страст я имам и до ден днешен. Тя няма как да избяга от мен, тъй като аз не я и гоня, за да избяга от мен. Не бива. Да. Общо взето това е. Добре. Ами сега ще помоля да споделиш историята. Мисля, че се сещаш за какво става въпрос. Искам да кажа, че това видео не е репетирано. Идеята е човек да споделя истинските си истории и то без предварителен сценарий. Така както ги усещаме в момента, така както толкова колкото е силна емоцията в момента, в който я споделяме. За Ралица не е никак лесно да го разкаже пред толкова много хора, но в същото време е важно в някакъв момент това да излезе, просто да се освободим, за да може, освен всичко друго, да даде и пример на други жени или други хора, не само жени, които вероятно в този момент минават
през такъв етап от живота си, или са преминали, но все още им е тежко. А на някой им предстои. Така че вярвам, че това ще бъде наистина добър пример и нищо чудно да спаси нечий живот. Те моля да ми разкажеш това, което ми сподели в разговора ни. Тази случка, в момента съм на 42 години и се случи преди повече от 20. Вкъщи имаше един пореден скандал, при така наречените мои родители. Баща ми почва да ме бие, както всеки път. Но не знам как стана, успях да избягам от къщи. Ние тогава живеехме в Младост 2. Там обиколих блока. Едно време, не знам сега как са вече старите блокове, имаше навещета, където е първият етаж. Точно така и сега. Беше тъмно. И се скрих отдолу под въпросния първия етаж, под козирката. Клекнах долу и видях баща ми как обикаля и ме търси. И си казах, ами сега, ако ме намери, не знам дали въобще ще оживея. Защото ще много да ме бие. Скрих се, поседях известно време. Видях, че го няма и от Младост 2 тръгнах по Цариградско пеша. Без да знам къде отивам. На колко години си отново? Ами горе-долу бях на... Мисля, че бях на 15-16 години. Някъде там. Много ходих. Значи не са малко километри. И най-накрая стигнах до Орлов мост с спирката. И се уморих. Седнах на спирката, на земята, на тротуара. И тогава си помислих, Ралица, сега е момент да вземеш решение какво правиш тук нататък. Или ставаш момиче на улицата, платена, или се взимаш в ръце и действаш напред. Сега е момент да го решиш. И точно докато си седях, спря едно такси до мен. И ме попита дали искам да ме закара до някъде, дали имам нужда от нещо. И аз казах, не, мерси. И тогава той от седалката през прозореца ми хвърля една визитка. Аз погледнах визитката, той тръгна и каза, ако решиш, обади се. Погледнах визитката и на визитката пишеше телефон за платени момичета. За компаньонки? Да. Скъсах визитката и тогава взех решението и казах, не, аз няма да стана така. Аз трябва да стана човек. Не искам да бъда това. И пак пеша се прибрах до апартамента в Младост. Знаеш ли, това беше момента, в който аз наистина настръхнах от тази история. Защо? Защото ние в живота си трябва да разчитаме сигналите, знаците. И по-интересното беше, че в момента, в който ти си задала въпроса към себе си, какво решавам и какво искам да направя, ти си получила възможност да избереш. Това наистина много ме впечатли и продължавам да твърдя, че с изключение ние избираме. Ние решаваме какви да бъдем, какво искаме да правим с живота си. И ние после с Ралица си говорихме много. Тя имала доста трудни избори в своя живот и доста труден път. Не лек, но успява да се справи много успешно до този момент, повече или по-малко. Има още какво да се желае, но не вървим в много добра посока, смятам. И едно послание, обаче вместо да го формулирам аз, какво би дала ти като послание към младите момичета, да кажем момичета, които на твоята възраст ще застанат пред такъв избор? На първо време човек никога не трябва да губи вяра в себе си. Но когато се случи, аз не мога да говоря за други хора, когато съм минала по този път, доста трънлив, никога не съм губила вяра в себе си. И както преди малко си говорихме с тебе, много е важно наистина човек да знае точно какво иска. Най-добре е по принцип да е в дилема, за да има само два въпроса с два отговора. Защото ако са повече, тогава нещата стават доста по-трудни. Никога не трябва да губиш вяра. Никога не трябва да губиш вяра в този живот. Да вярваш първо в себе си. Когато повярваш в себе си,
съдбата, живота, Вселената да помагат. Това, което ми каза всъщност и преди малко, докато Реали ми прави маникюра, не е същото. Аз се възползвах, разбира се, 2 в 1. Трябва да се случват нещата. Това, което си забелязва, че когато вземеш решение, вземеш ли наистина категорично решение, тогава сякаш цялата Вселена ти помага. Лека по лека да можеш да се справиш с някаква ситуация. Това е абсолютно така. Абсолютно вярно е и много неща са ми се случили, които просто съм казала и съм си задала въпрос, сега какво да правя? Тогава идват правилните въпроси и идват и правилните отговори. Нужна е вяра. Нужна е много вяра. Нужна е вяра. Исках да те попитам всъщност нещо. Някога търсила ли си истинските си родители? Ние си говорихме малко с теб, но мисля, ще отново да ми кажеш, търсила ли си истинските си родители? Да, търсих ги. А ти кога разбра, че си отзиваме? Бях изгонена пак вкъщи, майка ми постоянно ме гонеше. Не мога да го разбера това. Заключваше ме, спала съм на стълбите, не ми даваше да вляза и един ден сестра ми, още докато беше жива, след една седмица отвори вратата. Майка ми беше излязла за работа, прибра ме вкъщи да се изкъпя, да се наспя като човек. По едно време майка ми се прибра, нещо почва да бесне, да крещи, да ме обижда и аз тогава казах, аз какво съм виновна, че съм ме родила. И тя тогава ме съобщи, аз не съм те раждала, ти си осиновена. Бях на 14. Това беше чувството. Звучи невероятно. Не можеш трябва време, за да го разбереш. Но в първия момент, дори първите дни, аз не го чувствах, не можех да го отблъсквах тази информация. Просто си казах, това не е за мен, това не е моето и не го приемах. И не можех да го почувствам и да го усетя, че това наистина е действително. И после като разбрах вече, когато го вникнах в него и когато го усетих, болка почувствах. Истината е, че човек дори има много осиновени деца, които живеят в щастливи семейства. Те не чувстват болка, защото те са отгледани добре, получавали са любов. И най-много е да получат още по-голяма любов към тези хора, които са ги осиновили, да ги респектират. Затова твоята история и мен самата ме стресна ме някак. Аз усетих болка и ми стана много тъжно. Тогава отидох в зоологическата градина. Нашата софийска зоологическа градина. Се разхождах сама. И видях моето любимо животно, видях една черна пантера, която стоеше. Прекрасно животно. Стоеше, просто беше седнала и ме гледаше в очите и аз я гледах и някаква сила усетих. Някаква сила. Някои хора отстрани ще кажат, че си внушавам или не, то се усещат тия неща. Не, това е поредният знак. И между другото ти си чувала за тотемни животни. Всеки от нас има своето или тотемно животно, или пък растение, нещо, от което черпи наистина сила. И това е било, ти си го усетил. Доста сензитивен човек си и това е много важно. Важно е, защото знаци има. Винаги има знаци, има нещо, което ни помага, но голяма част от нас просто ги пропускат. При теб интуицията е засилена, сякаш имаш силен хранител, ангел, въпреки цялата болка, да успяваш да се измъкнеш от тази ситуация. Аз знам, че имам хранител. Да. И съм го виждала не веднъж. Така ли? Това ми е интересно. Не веднъж съм стигнала до там. Преди няколко години, не знам ли съм го споделяла с теб, в разговорите, които сме имали. Не. Преди няколко години паднах много лошо на земята. От шамар. И се събуждам на една възглавница, която е цялата в кръв. И почвам да се обръщам какво става, какво се случва. И тогава човека каза, стой, не мърдай. Цялата възглавница беше в кръв. Аз не знам какво е станало. Пооправих се и ме заведе в болница, шиха ми главата. Както и да, прибираме се, лягам вечерта и сънувам как една приятелка, моя близка тогава, ми подарява лично нарисувана от нея картина на Богородица. Много пъти ми е помагала и Богородица.
А това, което преди малко си говорихме, че ти го усещаш нещото, което се случва, когато аз последствие разбирам, че аз съм била, когато съм била на земята, на възглавницата с кръв, са ми правили дишане от уста в уста, защото ми е спряло сърцето. Какво на мене ми се случи тогава? То е все много разказвам като сън, но това видях. Как започвам да се издигам, усещам страшно леко тялото си. И всичко около мен е по-черно от нощта. Обаче, поглеждайки нагоре, гледам една рязка граница. Все едно отрязана с нож. Издигайки се нагоре, аз си казвам, ето това е края, това свършва вече края, аз вече отивам на по-хубаво място. Усещам някаква страшна лекота, когато се издигам нагоре и си казвам, още малко и това черното да се свърши вече, аман. И в същия момент пак поглеждам нагоре, колкото повече се издигам, снежно-бяла пътека се извърши нагоре. Снежно-бяла пътека. Така се виеше един път. И само да си казвам, айде още малко да стигна до там. Да стигна до там и да се отърва от това черно. И спомням как се дигам нагоре, вече гледам черното, което си отива и сещам още повече лекота. И тогава съм се появила пак на този свят. Уникално, това не си ми го споделяла. И това няма да е единствения път, в който ще си говорим с нея и Рали ще споделя част от житието си, защото не просто за да си говорим и да си разказваме истории и да добиваме известност, а защото споделянето би могло да помогне на някого да се справи с своя подобна или сходна ситуация. И когато споделяме, разбираме, че не сме единствени, не сме сами в този свят. Плюс това аз мисля, че по някакъв начин, особено когато си говорихме, лека по лека започваш да изпитваш малко повече лекота в това, защото започва да излиза от теб. Така е. Да не се задържа. Няма нужда. Така че когато държиме в себе си драми, болка, разочарование, агресия, гняв, особено агресия и гняв, те най-много тормозят душата вътре. Те най-много ядат. Частица по частица от тебе ядат. Колкото и да се пазиш, да внимаваш от това, те ядат гняв и ярост, те ядат от здравата тъкан. А какво изпитваш ти в момента? Малко съм... ми хлопа сърцето в момента. Честно казано. Защото се връщам към неща, които съм ги пазила в себе си и... Ама ние си разбрахме, че трябва да излязат. Просто трябва да ги разкараме, защото сме на нов етап, нали така? Да. Така сме говорили. Да, аз не обичам да почва, затова не искам само. Само, че идеята е, че ще трябва да го измъкнем това нещо, трябва да се изхвърли. Между другото, момичета, когато идат при мене хора с дами, най-вече, които идват и споделят, в началото голяма част от тях се въздържат от това да плачат. Защото ние жените, особено когато някой е преживял нещо много тежко, се издържаме. Сякаш не ни е позволено, не само жените, и на мъжете. В нашето общество не е позволено да плачеш, да покажеш, че си слаб. Просто трябва да се държим всички, но след, примерно, втора или трета сесия при някого, в момента, в който човек си позволи да прояви емоцията, да се разплаче, тогава аз много обичам да казвам, ето сега нашата работа започва, сега нашата терапия започва, защото сълзите са това, което ни е дадено като дар от Бог да се пречистваме. И няма нужда. Разбрах, че си осиновена и говорихме за твоите осиновители, че миналата година или началото на тази беше починала майка ти. Почина миналата година. Точно така. Истината е, че не знам, даже не помня датата. Точно така. Защо не помня датата? Защото не ме интересува. Да. Звучи, да използвам по-меки думи, звучи ужасяващо за хората отстрани погледнато. Но мен не ме интересува. Аз даже не знам рождената и дата. Лека по лека трябва да пуснем през прошката. В никакъв случай не е лесен процес. Не става от днес за утре. И си говорихме за това, че на тебе ти е тежко все още. Все още ти е трудно. Но имам въпрос. От тогава, когато си говорихме до сега, промени ли се нещо?
Не съм ми простила, но съм мислила по въпроса. Както ти ми го каза. Преди не беше си замислила. Преди не бях да се замислила. Не само да се замисля, въобще не ми е влизало в главата като идея. Но, както ми го каза преди време, мисля по въпроса, обсъждам го със себе си, да знаеш. Ами аз съм съгласна, защото процесът на прошка не е, пак казвам, не е от днес за утре, особено когато човек е насъбирал много болка. Е нещо, което се случва бавничко, но е важно да го започнем. Защо? Защото да простим означава да развържем този възел, който стои в нас много сериозно оплел всичките ни емоции, това, което усещаме, това, което искаме да повече да не съществува за нас, за да можем да започнем на чисто. Доколкото е възможно и по-леки, тъй като, както си казахме и преди малко, за да изкачиш върха, трябва да пуснеш багажа, иначе тежи. Знаеш ли, аз като се замисля, аз също съм правила грешки в живота си, аз не съм безгрешна. И съм получавала прошка. Но съм си мислила, че е много лесно да се даде прошка. И съм молила за прошка. И съм я получавала. Но явно не съм я оценявала. Защото наистина да се даде прошка не е лесно. Човек трябва да работи с себе си, с чувствата си, с това, което е натрупал. Първо да го подреди това натрупане, защото като се трупа, там е тотален хаос. Една къща, за да наредиш хаоса, трябва да хванеш всяко едно нещо, да го подредиш, да го сложиш на правилното място. И да изхвърлиш това, което не ти трябва, да. Тъй, че продължавам да мисля още по-сериозно по въпроса, не се шегувам, не се базикам, въпреки че правя кривата усмивка. Не значи, че ми е смешно. Вече се познаваме малко. Да, не значи, че ми е смешно. Знаеш, аз ще се хвана за това, което каза за Богородица. Това е, както всички знаем, великата майка. Онази, която закриля семейството, онази, която закриля майките, онази, която закриля децата, дома. И ти имаш наистина много, много силен пазител. Аз по някакъв начин, докато ми разказваше, го усетих, сякаш твоята рождена майка по някакъв начин те пази, въпреки че ти не я познаваш. Ние няма да коментираме в момента, говорихме си нещо, докато аз вярвам, правеше маникюра си, говорихме за една ситуация. Но това е, може би, кармичният урок. През какво? Темата. Нека да не го наричаме урок, а темата. Темата за майчинството, за дома, за любовта. Така, аз след този случай, след като го сънувах, просто осъзнах, че тя ме е върна отново на този свят. Явно имам още неща да върша тук. Това е за мен. Исках да те попитам дали имаш нужда да се срещнеш с истинските си родители. Важно ли ти е? Доколко е важно, защото ти ми каза, че си търсила в някакъв момент, но после си се отказала. Никога през съзнателния ми живот, както съм разбрала, че съм осиновена, не съм изпитвала гняв към биологичната майка. Никога, нито за миг. Поради наред фактори. Единият е, преди години е било много трудно да се направи аборт. Аз така го чувствам и съм сигурна, че е било така, защото тази връзка между майка и дете, тя си остава независимо от километри и от каквото и да било. Знам, че е била млада и че просто не е имала избор. Но другата причина, поради която аз нямам гняв, омраза към нея, че все пак ме е родила и ми е дала този живот. Много. Това ме респектира и към нея, защото тя е взела трудно решение, казала по-добре да го родя това дете, да му дам живот. Оставила ме на третия ден пред една къща, намерили са ме и тогава, тя истинската ми майка ме е била оставила на нейна приятелка, която се е казва Мария. Тя не е могла да се грижи 3 дни за мен и ме оставила в дома за осиновяване в
квартал на София. Всъщност, това е историята. Моята. И имах една случка преди, бях 3 срещу 4 клас, лятото. Качва се в асансьора, бях по едно клинче, лятото, клинче и тениска. И влиза някакъв човек вътре. Висок. Аз съм нисичка, тогава съм била още по-ниска. Аз натискам за етажа, който трябва да се кача, той натиска по-нисък етаж, спира на по-ниски етаж и почва да му пипва. Чаши паника за мен. Аз не мога да взема решение какво да направя, мен ме е страх. И той тръгва да си разкопчава панталона, аз изкрих лицето и само почва да му говоря на вие. Моля ви, не дейте, моля ви. Както и де, чух, че си върнат си по-обратно, дигнах си лицето нагоре, но го гледам в очите. И той ме пита, ти как се казваш? Аз казах Русица. Въпреки че аз се казвам Ралица. Така. Казах Русица. Свършва историята, качвам се вкъщи, станалото станало. Във времето, когато почнах да търся истинската си майка, в последствие единственото, което разбрах, че майка ми истинската се е казвала Русица. Верно. Съвсем верно. Нищо случайно няма на този свет. Така че, Русица, ако от някъде ми гледате Рали Вичак, тя ще бъде много щастлива да се запознае с вас. Мисля, че това е болката на много осиновени деца. Независимо от това колко добре са живяли при осиновителите си, те имат нужда да се запознаят с биологичните си родители. Защото това им дава корен, това им дава основа, това им дава сила. Най-малкото да знаят кои са. Нали така? Абсолютно така. Пак казвам, нямам лоши чувства. Това не е съдене за избор. Имам само уважение. Обещаваме си, че това ще се видим, но сега, понеже аз смятам и съм ти казала, че за мен е творческата страна. Това, което жената проявява пред творчеството, това е един вид раждане, също ние да проявим това, което имаме в нас. Аз обичам да завършвам с малко грим. Това вече изненада. И понеже често ме питат, какво общо има грима с това ми? Това определено е изненада. Има, защото когато правя такива сесии, често, особено когато са групови, обичам да завършвам с грим, тъй като обикновено жените плачат, казват си някакви неща, малко по-тежко и накрая завършвам с нещо типично женско. И няма да правим нищо особено, защото за мен ти си много красива жена. Аз съм ти го казала, това е една от причините също да си говорим. Но имам един въпрос. Какво е мястото на грима в твоето ежедневие? Ти почти нямаш нужда, да не кажа, че нямаш, защото имаш хубави скули, хубави живи очи, прекрасни устни, но какво е мястото на грима в твоя живот, като жена? Мисля, защото искам да го формулирам. Всяка една жена трябва да акцентира на най-силното в чертите си. Дали ще са вежди само, дали ще само мигли, дали ще са само скули. Да акцентира, но да го направи красиво. Да не се прекалява. Ето това е мястото на грима в моя живот. Тоест, аз, както се вижда, определено изкарам точно 3 минути пред огледалото. Спирала, защото си харесвам очите. И много малко руш за цвят. Да не е съвсем бледо. Това е. Просто трябва да се акцентира на красивото, така че да стои още по-красиво. Много ти благодаря, че каза това. Пак казвам, не е режисир. Не! Защото аз също харесвам очите. Сега ще ти направя един подарък. Взела съм ти една спирала, аз също ползвам и такава. Аз ползвам много най-различни, но спиралата е Wonder Lash на Golden Rose. И ти пожелавам в твоя живот те първа
да се случват много красиви, истински чудеса. И да бъдеш много щастлива. Благодаря. Пожелавам ти онова, което истински искаш за себе си, да го проявиш, да го постигнеш, защото заслужаваш най-доброто от цялото си сърце. Ето ти едно чудо, да продължаваш да подчертаваш тези красиви очи. И сега ще помоля да кажеш на всички, които искат да си направят маникюра при Ралица, къде да дойдат и къде да открият или как. Имаш ли социални мрежи, контакти? Да. В Фейсбук страницата ми е... Аз ще ги напиша после. Ние сега да чуем. Ралица Бюти. На латиница е изписано. Се казва. И това. Ами Ралица ще ви очаква. Обадете се, защото тя е прекрасна. Наистина си изпипва нещата и разговорите с нея са чудесни. Много истински, много човешки. А аз ви пожелавам да имате избор, да го правите, когато се налага да взимате решение и да бъдете отговорни най-вече към себе си.